или по-скоро повече така спорове се получиха и на терена. И да коментираш червения картон. Получи се здраво дерби, в което мисля, че ние превъзхождахме отбора на Локомотив. Най-вече в създали ситуации. Те мисля, че първият точен удар беше гол, който вкараха. И вече жалко се получи и вторият гол, който вкараха. Много неприятно. Лошото е, че вкараме гол и след една или две минути вкарат ударните на което. Но мисля, че отбора се раздаде и от така как гледна точка не може да си на двойна. Червения картон, който получи малко за ситуация, защото нямаме повторение, видяхме отдалече това, което се случи, ти да се саморазправяш или какво стана? Не, по принцип той показа този човек картон заради реплика към него, аз никаква реплика нямах. Просто ми вика, нали, бягай, нали, такъв тон, който не е за пред камерите, и аз не му останах и в следващия момент човек той ми показа супер пресилен червен картон. Как смяташ, Мартин Камбуро заяви, че съдията е бутал мача за равенство? Имаш ли такова нещо според теб? Какво преди тази ситуация? Те според за Дуспо за мен е... Това е първо се удар в крака и след това в ръката. Тук не отиваше директно да кажеш от ръката да го е спасил гола. Това е, че нали, те за тях не си искат, но не мисля, че съдията по някакъв начин е повлиял за една или друга страна. Какво следва тук нататък за Ботев? Ще има ли смяна на треньора? Какво ви казвате вътре след тази загуба? Няма. Не мисля за правото да коментирам това нещо. Неприятно. Футбола само победите оправят, каквото и да бъдем довършено страни. Жалкото, че направихме серия от някакво нещо дошли резултат. Резултати казвам. Не е игра, но това е. Продължаваме да се борим. Нямаме право, се отказвам. Благодаря.